хора. Сега ще започваме пътешествието на Варна с майко ми. Тук не знам. Тук има много автобуси. Ще ходя напред към златните хора. Да, майко мила. Добре. Хора. Да, хора. Много хубав квартал. Чакайте, трябва да се оправя нещо. Добре, хора. За съжаление, аз се обадих на моя приятел и той е заед. И като е заед, означава, че днеска няма, че е заед. И това означава, че аз само ще го направя всичко. И там за предния епизод, който да разкажа там за историята на това, аз не я знам. Нищо. Знам, че се казва връща, че тото много се обръща. И... Коста, бе, кой дрънка? Майли... Хора, тук става нещо странно. И затова, като той го няма и трябва аз да го замествам. Ей, много бърза кола. Това е, както разбрахте от миналия епизод от 6-я, това е четвърта, пък това е химията. Да, хора. Чакай малко, трябва да се оправя стойката, защото по-добре. Така, хора, аз не знам какво става. Има много коли, които минават. С мен. И така. Хора. Сега мисля, че ходя към златните. Хора. И тук мисля, че има нова площадка. Тук хора. Не знам какво има. Аре, хора. Сичи маркет. Това е някаква махала ли? Майко ми. Така, хора, и се оказва, че ще ходим, хора. Микс. Сега, как ще пресека тук реч? Не знам.
Чакайте, че тук малко. Ще се видим мен след кратка пауза. Аз се закрих така с ръката, защото не иска хората да ме виждат. Това има хора навсякъде вече. Вика. Няма измъкваме. О, там има планина. Мали. Хора, аз мисля, огледал, много хубаво огледало. Знаете ли това, бе? Много хубаво, много беше хубаво. Се пресека сега там. Да знаете. Хора, пак има хора. Чакайте да пресека. Ето сега. Ето. Мисля, че че това е дубайска хотел. Не знам дали това е. Да. Не забравяйте да се абонирате за този канал. Можете да се абонирате по 3 секунди. 3, 2, 1. Имам такъв вестник, прес. Вижте, колко е голямо това нещо. Сега май ще пресека. Мали. Аре, хора, продължаваме. Така, хора. Някаква поляна има там, обаче. Хора, ще пресека сега улицата, Добре, още не моя шанс. Все чисто. Пресекох я хора. И сега какво? Каква е тази гора, бе? Надолу стръмно ли, Ще имам по този път. Хора, не знам. Малко се изгубих, ама ще намеря път, ама. Ще намеря пътя. Ще намеря пътя. Ще намеря пътя до златните пряко как се. Стига, ще намеря пътя.
пътя бе, хора. Хора, нямам си никаква идея къде отивам. Мали, не знам какво става. Тук може да има опасни хора. Добре. Добре, хора, не знам къде да отивам. Вече той малко се изгуби. Не се е изгубил. Хора, аз не се изгубих. Добре, хора, аз просто трябва да пресечем там. Съм готов. Парк Март. Мали. Парк Март. Ето го, хора. Магазин малко не се вижда. Малко. Аре. Варна Съмър. Аре. Пресечем тази улица и че целта ни е да стигнем до Дружба. Дали ще мога да го направим, Ако сте нови и искате да се абонирате за канала и по-късно в епизодите ми предложите къде да ходя. Но това става интензивно, бе, човек. Интензивно, бе, човек. Виж. Хора, вижте. Кой има, Добре, хора. Нови криле. Мали. Хора. Намерих някаква спирка. Не знам коя е тя. Но няма да съм, защото има хора. Ама да. Чакам. Има хора. Сето няма да снимам. И къде? Чакам. Спирка е тъж. Пикадили парк. Хора, ние сме на Пикадили парк. Аз разбрах току-що. И сега отивам към златното човек. Трябва много да внимавам, защото тук може да има опасни хора. Става изуморително вече. Майко. Има синя сграда. Хора, защо има синя сграда и каква е тази котва? Хора? Чакайте. Има котва.
Ма котва там. И синя сграда. Трябва да... Чакай. Трябва да пристигна някак си до синята сграда. Но как? Горе. Котва. Там. Близо съм бе горе. Ето. Тук мисля, че се обръщат колите. Мали! Тук мисля, че е котвата. Да, тук, там е котвата. Там е синия ресторант. Но искам да отида, но как да отида, бе, хора? Хора. Трябва да има някакси пешеходна пътека тук. О, не. Това е паркинг. Мразя паркинг. И... Мали. Заобявам съм. Браво. Така е, хора. Намерих едно нещо. Как да се върна тук? Аре. Намерих нещо. Току-що разбрах в този ресторант. Можете да намерите в Google, който Сейнт Николас. И в този ресторант, знаете ли какво има? Аквамен! Има Аквамен. Статуята на Аквамен е там. Не се находя. Добре, сега хора, това е дружба. И това са стръмники. Това мисля, че е дружба. Ай, въй, ма кола. И... Хора. Така. Ой. Сори. Танан-тран. Тан-тан. И това е бик. Ей, бик. Това е бик. Има ли? Ей, хора. Ей. Какво надолу? Майко ми. О, БМВ. Пак още едно БМВ. Ако аз съм колата, аз няма да вляза там. Майко мила. Хора, ако if you are a tourist here is the amazing places in Varna. Чакай малко. Каква е изоставена тук, бе? Има изоставено нещо там. Хора, тук ще забелязах опасни хора. Добре, хора. Ето ги. Това защо е изоставено, между другото? Бак, че изоставеното е човек. Мали. Център по какво? Рехабилитация. Какво означава това? Хора, коментирайте какво означава рехабилитация. Не знам, хора. Хора. Нататък. Не, нататък е журналист, не. Не. Така, хора, минахме дружба и там. Трябва да завърша, чао. Следващия епизод ще бъде много як.